Добре дошли! Днес ще разгледаме една идея, която може да прозвучи малко наобратно. Ще поговорим за път към финансова свобода, който не минава през рисковите стартъпи, а през нещо много по-просто. И да, доста по-скучно. Сигурно всеки си представя, че за да натрупа богатство е нужна някаква гениална идея за милиони, нали? Нещо революционно, нещо технологично, ами ако съществува друг начин, един по-сигурен път, който не изисква да си следващият гений от Силициовата долина. И ето тук е разликата, която е от небето до земята. Тази таблица показва суровата реалност. Едно е да започнеш стартъп, който с години само харчи пари, докато търси клиенти и се чуди дали изобщо ще излезе на печалба. А е съвсем друго да купиш вече работещ бизнес. Буквално от първия ден имаш клиенти, имаш приходи и имаш доказан модел, който работи. Добре, но преди да стигнем до самото решение, нека първо разгледаме защо повечето хора дори не стигат до там. Каква е първата голямата бариера? Ето този цитат от инвеститора Коди Санчес казва всичко. Първата стъпка към богатството не са парите, а разбирането на езика на парите. Език, който често е направен объркващ, и то умишлено. Но веднъж, щом го научиш, тогава правилата на играта се променят изцяло. И така, това ни води право към сърцето на стратегията. Вместо да се започва от нулата, от голата поляна, фокусът се измества към нещо съвсем различно – придобиването на вече работещи активи. И тук е разковничето. Тайната не е в нещо бляскаво, не е секси, тайната е скучна. Говорим за бизнеси, които са толкова част от ежедневието ни, че дори не ги забелязваме. Камо ли да се замислим какъв огромен потенциал се крие в тях. Ето, вижте няколко примера. Перални, автомивки, фирми за поддръжка. Това са услуги, от които хората винаги ще имат нужда, независимо от икономическите цикли. Те са предвидими, стабилни и най-важното – генерират постоянен, реален паричен поток. Добре, стигаме до най-големия въпрос, най-големия мит, който трябва да разбием. А именно, че за да се купи бизнес са необходими милиони в банката. И това е въпросът, който вероятно всеки си задава в момента. Ама как така? Откъде ще намеря пари да купя цял бизнес? Отговорът се крие не в личните спестявания, а в нещо наречено креативно финансиране. Нека да разясним този ключов термин. Продаваческото финансиране е нещо като ипотека. Обаче вместо да се взима заем от банка, кредитор е самият продавач. А защо той би се съгласил на такова нещо? Ами просто е. Така продава бизнеса си много по-лесно и продължава да получава стабилен доход от него. Печелившо е и за двете страни. Самият процес изглежда почти твърде лесен, за да е истина, но ето как работи. Първо, договаря се цената. Второ, прави се една съвсем малка първоначална вноска. И трето, най-добрата част. Остатъкът се изплаща от парите, които самият бизнес генерира. Бизнесът буквално сам се изплаща. Ключовото тук е, че не се налага да се валят огромни суми от собствения джоб. И сега за първоначалната вноска. Говорим за документирани реални сделки, които са сключени с първоначална вноска от порядъка на $3000. Да, правилно. Но почакайте, става дори по-добре. При правилната структура, при правилния мотивиран продавач е абсолютно възможно да се придобие бизнес с $0 първоначален капитал. Нула! Това просто доказва, че истинския капитал тук не са парите, а знанието как да се структурира сделката. Добре, да кажем, че парите вече не са проблем. Тогава какво спира хората? Ами, тук се сблъскваме с второто голямо препятствие. И то е изцяло психологическо. Страхът от непознатото е нещо напълно реално. Всеки би си казал, ама как ще управлявам автомивка, като нищо не разбирам от машини? Този цитат обаче ни напомня, че този страх, макар и разбираем, често е ирационален и може да бъде преодолян с чисто и просто логика. И ето я логиката. Ето я промяната в мисленето, която е нужна. Задачата на новия собственик не е да бъде техник или оператор. Задачата му е да бъде стратег и инвеститор. Тази таблица показва разделението перфектно. От едната страна е задачата на купувача – да намери добра сделка и да я структурира финансово, да преговаря, да мисли стратегически. От другата страна са експертите – хората, които вече работят в този бизнес и знаят какво правят. Тяхната работа са операциите, ремонтите, ежедневната работа. Просто казано,
Не е нужно да си експерт по ВИК, за да притежаваш ВИК фирма. И така, докъде ни води всичко това? Ами, до извода, че цялата представа за предприемачеството може да бъде и всъщност трябва да бъде коренно различна. Идеята на цялата тази философия е да демократизира достъпа до бизнес собственост. Да покаже, че има път за всеки, който е готов да учи и да действа, а не само за шепа избрани. Така че, нека да обобщим най-важното. Първо, вместо да се гони рискова идея, се купува доказан модел. Второ, фокусът е върху скучни, но супер стабилни сектори. Трето, използва се продаваческо финансиране, за да може бизнесът сам да се изплати. И четвърто, за операциите се разчита на експерти, които вече знаят какво правят. И накрая, оставаме ви с един въпрос за размисъл. Следващият път, когато минавате покрай местната пералня, автомивка или малък сервис, погледнете на тях не просто като на сгради, а като на възможности. Коя от тях чака своя нов собственик?